Ранна, бърза и точна диагностика. Знаете ли, че за да бъде постигната една от основните цели за всички хора, живеещи с рядко заболяване, а именно да бъдат диагностицирани рано, бързо и точно в рамките на 6 месеца след като потърсят медицинска помощ, властите имат ключова роля. Задачите пред властите включват преодоляване на неравенствата в достъпа на българските пациенти до ранна и точна диагностика на редките болести, като се гарантира цялостен скрининг и диагностични възможности за всички. Фокус върху интегрирането на европейските референтни мрежи за редки болести в здравната система, насочващи пациентите от диагностика до висококачествените грижи. Разпознаването на пациентите с недиагностицирани редки заболявания като уязвима група и установяване на цялостен подход за оптимална грижа, независимо от диагнозата. Ние, гражданските организации на хората с редки болести, излагаме исканията си в манифест, в който настояваме за спазване на европейските ценности за равенство и солидарност и на основното право в Европейски съюз за закрила на здравето и призоваваме политиците и институциите за неотложно действие за редките. С пълния текст на манифеста може да се запознаете на страницата на инициативата.